с репертуар. Съм изключително щастлив да изпълня този монументален концерт, който е може би най-дългия в Буков репертуар и може би и най-труден. Една универсална, гениална музика. Абсолютен шедьовър и с нетърпение очаквам да се запозная за първи път след няколко минути с преработката на голямата оркестрова версия в по-малка, т.е. от голямо семейство ще музицираме в по-малко.